Добре дошли на днешния вебинар на тема Добри практики в онлайн обучението. Днес съм поканила гости, с които ще се фокусираме във възрастовата група 1-7 клас. Те ще се представят след малко. Преди това искам да кажа няколко думи за себе си, за целта на днешния вебинар. Аз се казвам Вероника Рачева и ще бъда модератор на днешния разговор. Занимавам се с виртуално обучение от 7 години, като преподавам на бъдещи и действащи учители в Софийския университет и в различни квалификационни курсове. Едновременно с това се занимавам и с различни изследователски проекти, насочени към изследване на ползите от онлайн и смесения тип обучение. И причината за днешния вебинар е едно последно проучване, върху което работих, свързано точно с периода на втория учебен срок на миналата учебна година, който протече почти в изцяло дистанционна форма на обучение. След този период проведохме едно анкетно проучване с близо 200 учители, най-вече преподаващи в начална училищна възраст, за да разберем какво е мнението им и оценката им за прилагането на виртуални учебни среди в тяхната педагогическа практика. На първо място резултатите от това изследване показаха, че над 70% от анкетираните за първи път работят с такъв тип инструменти, единствено и само заради ситуацията покрай пандемията с COVID-19 и нямат предишен опит. В същото време едва 20% от анкетираните посочиха, че са преминали някакъв тип технологично или методическо обучение за виртуално преподаване. И над 70% от учителите казаха, че са се самообучили как да работят с виртуални учебни среди. На въпроса от какво имат най-голяма нужда, за да могат да преподават по-ефективно и да се чувстват по-уверени в своята работа, учителите отговориха, че на първо място имат нужда от обучение и от повече възможности за обмен на опит с колеги и за споделяне на добри практики и работещи решения. Това е и причината да инициираме така днешния вебинар. Главната му идея е да споделим опит и успешни практики в онлайн преподаването. Затова сега ще дам думата на моите гости да се представят, да разкажат малко повече и за това с какви ученици работят, какъв е опитът им в онлайн обучението. Така, първо давам думата на госпожа Снежина Георгиева, която е директор на 43-то основно училище. Здравейте, колеги! Добър ден! Изключително ми е приятно да участвам в една такава дискусия, в едно такова споделяне на опит във връзка с онлайн обучението и дистанционната форма на обучение, защото е хубаво да разделяме двете неща по смисъл. Аз съм онлайн учител от 6 години. Радетел съм за онлайн обучение и за дистанционна форма на обучение, която реално не се прилага все още в българското средно образование. Дългогодишен опит имам в прилагането на такъв тип обучение в средните училища, като заместник директор дългогодишен на 105-то средно училище и като идеен автор на иновацията на училището, представена и одобрена от Министерство на образованието, именно във връзка с дистанционната форма на обучение и възможностите на онлайн обучението. Разбира се, в опита си назад във времето имам няколко семинара, проведени от големи и известни фирми, които се занимават с различен тип обучение. Била съм лектор на учителски и на директорски семинари, като любимата ми тема винаги е била точно това – синхронната и асинхронната дистанционна или електронна среда за обучение и моят траен интерес в метода на така наречената обърната класна стая. Разбира се, последното, с което мога да се похваля, освен че вече заставам пред вас като директор на основно училище, с амбицията да наложа този тип и да покажа и на ученици, и на родители, и на колеги,
че онлайн обучението има място в българското образование. Мога да се похваля и с факта, че вече съм автор на учебно помагало по проект на Министерство на образованието, учебно помагало география на английски език, което, разбира се, освен хартияния вариант, е съпътствано и с YouTube канал, с учебни видеа, за да можем да помагаме на колегите в извънредни ситуации и съответно на учениците да учат и по този начин, когато се налага. Много така благодаря за представенето. Наистина имаме какво да чуем и да научим от опита на госпожа Георгиева. Сега ще помоля и втория гост, панелист, също да се представи. Госпожа Рахили Василядо, начален учител от 138 СУЗИЕ, професор Васил Златарски. Здравейте! Аз съм начален учител с стаж 35 плюс години, но за пръв път се докоснах до дистанционно обучение от средата на март миналата учебна година, тогава когато обстоятелствата наложиха да излезнем всички в такова едно обучение. Тази година отново почти цял месец сме в дистанционна форма на обучение, така че горе-долу имам около 5 месеца опит в тази посока. Не е лесно, но нещата вървят. Мисля, че така с усилия се справяме. Всички деца и родители и учители. Да, има и доста така интересни практики, които госпожа Василядо предстои да ни сподели, конкретни дейности, реализирани с децата. Аз мисля, че във вашето представяне вие до голяма степен отговорихте и на първия ни въпрос, кога и защо започнахте да преподавате онлайн. Може би да попитаме тук госпожа Георгиева, вие, понеже имате по-голям опит в онлайн преподаването, защо се обърнахте към него, защо започнахте да преподавате онлайн още много преди ситуацията с пандемията? Да, аз съм един от така наречените първи радетели за възможностите в образованието и възможността да се прилага в училище различен тип учебна среда. Във времето, в когато започнах аз да преподавам онлайн, нямаше световна епидемия, нямаше епидемична обстановка, имаше нужда. Имаше нужда учениците, които са откъснати реално от традиционната си среда в училище по различни причини, талантливи деца в областта на спорта, деца, които са трайно извън пределите на родината с семействата си за по-кратък или по-дълъг период. Целта на тази работа, разбира се, беше те да не губят връзка с българската образователна система, да могат да учат от разстояние, да има учител и учители, които им помагат и в крайна сметка те да могат да завършват етап и степен на образование в България. И нещо по-важно е, че процесът на обучение в електронна среда, независимо дали е синхронно или не, вече не зависи от място, не зависи от време, не зависи от разстояние. Образователният процес може да се случва навсякъде и по всяко време, за да сме в помощ на децата. Онлайн обучението има своето място, не само във висшето образование в Република България, но и категорично в средното образование. То е крайна необходимост в 21 век. Спестява много проблеми. Това, което е важно, е, че не трябва да противопоставяме традиционното и онлайн обучението. Това, което можем да направим е да надградим традиционното взаимодействие с възможностите, които технологиите ни дават. И точно тук е мястото да попитам какви инструменти използвате не само за онлайн преподаване, но и за това надграждане на традиционните форми на обучение с възможностите на технологиите.
Човек, който търси, намира винаги възможни инструменти. В 21 век дигитализацията и електронните възможности и възможностите на интернет предлагат огромен набор, разнообразие и възможности за преподаване в електронна среда. Разбира се, най-често, най-интензивно и най-полезно за мен е работата с ученици в обучение от разстояние през платформата Vedam. Тя е най-полезната, най-ефективната и платформата, която ангажира вниманието на децата, защото те реално могат да участват и със своите дейности в обучението, без да бъдат просто слушатели. За мен е изключително важно обучението в електронна среда от разстояние да не представлява едно слушане. Просто слушане на учителя, без на учителя да има възможността да взаимодейства в обучението с децата си, така както се случва в реалната класна стая. И винаги търси възможности и варианти, и платформи, които да ми дават тази възможност. Реално да минимизирам проблемите от липсата на интеграция на учениците в учебния процес. Трябва да бъдат вътре в урока, те трябва да могат да изпълняват задачи, те да се визуализират, да могат да участват чисто писмено и интегрирано в този урок, за да може той да бъде пълноценен, той да постигне задачите си, целите си, които си е заложил учителя при воденето на такъв урок. Друга платформа, използвана в работата ми и масово в училищата, това е облачната структура на Microsoft Office 365. И платформата, която използват масово колегите, това е Teams. Разбира се, там по-скоро и към момента се случва добра степен на взаимодействие между ученици и учител, с изключение на факта, че много рядко учителите успяват да интегрират децата в урока. Не успяват, чисто заради функционалностите на платформата, децата да участват активно със своите дейности, със своята работа или попълване на учебно съдържание, на учебен материал, на задачи, на упражнения в реално време. В пика на онлайн обучението в Европа през пролетта, дори социалните мрежи предлагаха виртуални стаи. Да. Не коментирам безплатни платформи, които са само за видеовръзка, която представлява възможност учителя да води монологично своя учебен час, което за мен не дава резултатите, които търсим, работейки по този начин. Целта е да се доближим максимално до взаимодействието в реалната класна стая, в традиционната учебна среда. Определено активното участие на учениците е особено важно и за децата в начална училищна възраст, както и възможността за непосредствен контакт със своя учител. Точно така. Тук ще попитам госпожа Василиадо, вие какви инструменти използвате, така че когато преподавате онлайн, вашите ученици да са активни и да могат да се включват в различните типове учебни дейности? Да, за най-малките е много важно да присъстват винаги, да участват непрекъснато, да са на линия, така да го кажем. И в нашето училище сме избрали да работим с гугълските форми, като една цифрова система за управление на обучението е Google Classroom, както и гугълския Meet. Meet дава възможности за текстови, класови, видеочатове в група, работа и взаимодействие с децата в синхронната форма, разбира се. Нещо, което за най-малките е много важно. За най-малките е необходимо и те си търсят това взаимодействие с учителя. Искам да спомена Google Forms, който дава пък различни видове възможности за обратна връзка. Децата свикнаха много лесно, много бързо и за тях не представлява абсолютно никаква трудност, поне за моите ученици, които в момента са
4-ти клас. Да, има много инструменти и приложения, комбинацията от които може наистина да направи обучението успешно и мотивиращо за учениците. Аз тук ще ви попитам, когато работим изцяло в дистанционен формат, коя според вас е така оптималната комбинация между различните форми на дистанционно обучение, асинхронна и синхронна? Може би да започнем с госпожа Василиадо, нали, особено за начална училищна възраст. Да. Според мен изцяло дистанционната форма на обучение трябва да е комбинирана от двете, от асинхронна и синхронна. Асинхронната форма развива уменията на учениците за самостоятелна работа, също така дава възможности за реализиране на проектобазираното обучение, както и работа върху различни творчески задачи. И ролята и положителната страна на асинхронното обучение, че дава възможности на всеки ученик да работи със своя темп. Колкото време е необходимо, толкова, колкото странични източници иска да ползва, да има време да ги потърси, докато синхронната форма пък е най-важната, изключително важна за най-малките ученици, за по-малките, за начален курс, тъй като дава възможност за непосредствена комуникация, дава възможност за взаимодействие, за незабавна директна връзка от децата, за интерактивни учебни дейности, каквито знаем, че в начален курс са широко застъпени. Да, трябва да ги съчетаваме, като съответно синхронната форма според мен е предпочитана за децата и трябва да е по-добре застъпена. Аз имам едно доста по-така специфично мнение по въпроса за работата в електронна среда. Разбира се, с уточнението, че тя може да бъде синхронна и асинхронна, но това, което ме питате ви, аз го наричам образователен микс. Образователният микс представлява точно това – съчетаване на възможностите на асинхронната и на синхронната електронна среда с цел постигане на образователните цели и задачи и повишаване мотивацията за учене в учениците и разбира се, в крайна сметка повишаване на образователните резултати за училище, за клас, защо не за цялата образователна система. Разбира се, ползването и на двата вида електронна среда има своите специфики. За да може един добър учител да съчетава възможностите, това означава, че той трябва да познава в пълна степен възможностите на учениците си и разбира се възможностите на платформата, с която би влязал и би работил в този така наречен образователен микс. Най-важното винаги, независимо дали ще бъде синхронна, асинхронна или традиционна среда, говорим за електронната предимно в момента, най-важното е да извадим пасивната роля на учениците, т.е. да ги извадим от това състояние, от тази роля и да ги направим реално, активно, интензивно участващи в образователния процес. Мястото на учителя има по-различна функция, по-скоро да визуализира, да направлява, да помага и да работи заедно с учениците. И в същото време да ги извади от тази пасивна роля. Но в крайна сметка по-активния и в синхронна среда е учителя. Докато в асинхронната електронна учебна среда нещата стоят точно обратно. Ученикът е изваден от пасивната си роля, а учителя е загубил активната си роля, т.е. те са си ги разменили. Учителя е пасивния, който подава задачите, а ученикът влиза в ролята на активен участник, търсейки, решавайки варианти, създавайки проекти, правейки проучвания, дори със самото писане на домашна работа или при обърнатата класна стая, запознавайки се в начален вид на учебното съдържание, което му е предоставено от учителя, за да може синхронната среща да отговори на въпросите на учениците, които те не са могли сами да го направят.
Няма модел, няма формула за еднакво прилагане на тази комбинация, на този образователен микс. За мен е по-важно то да бъде съобразено като комбинация от един учител за всяка една паралелка, с която работи. По простата причина, че децата в различните паралелки, дори в рамките на една паралелка, имат различен ритъм на работа, различни предпочитания, различни възможности и учителя трябва много внимателно да съчетава двете. Аз лично, комбинацията между синхронна и асинхронна среда, при мен е така познатото съотношение от една друга сфера 60/40. 60% е синхронното взаимодействие, но давам доста висок процент на синхронната работа и най-вече във връзка с методите на обърнатата класна стая, когато ние се срещаме с учениците, след като те са се запознали с учебно съдържание, което срещат за първи път. По-скоро учителя има ролята да разясни подробности, но не монологично да преподава ново учебно съдържание. Така че комбинацията от двете среди за мен е изключително важна, но тя е въпрос на усет и на преценка на учителя. Вие казахте 60/40, нали, като примерна формула. Можем ли да кажем, че при по-малките деца тази формула се променя? Говоря за децата от първи и втори клас, които все още нямат изградени умения за самостоятелно учене до такава степен, че да могат да се справят сами в асинхронните форми. Учениците в първи клас, поне лично според мен, мярката трябва да отиде 80/20. При всички положения, в рамките на шегата, разбира се. Да. Защото освен учебно съдържание, учителя, особено в първи и във втори клас, създава уменията на гласата за учене в учениците. Да, изгражда навици. Това взаимодействие не случайно продължителността на едно синхронно взаимодействие в електронна среда, като продължителност е намалено на 20 минути. Най-малкото, защото по този начин остават на страна проблемите, които биха възникнали пред продължителното стоене пред екрани и необходимостта малките ни ученици, най-малките, разбира се, стъпка по стъпка да свикват да взаимодействат с учителя по този начин. Разбира се, особено за малките се разчита на присъствието на родителите, но навика за учене, умението за учене, навиците за учене, те са валидни на 100%, както в традиционна, така и в онлайн учебна среда. Но при малките наистина трябва да има по-висок процент взаимодействие в синхронен вариант, от гледна точка най-вече изграждането на навици за учене. За мъничките е най-трудно. Затова смятам, че при тях, освен навиците за учене, най-важно в синхронна среда е визуализацията. Един урок може да протече синхронен и без учителя да е визуализирал каквото и да е било. Той може да изнесе един монологичен урок, да изпрати допълнителни материали след това, да се работи по учебника, докато при малките, поне според мен е задължително, всеки един урок и неговото учебно съдържание за тях да бъде визуализирано. Споменахме в момента за организацията на синхронните часове, които са с продължителност 20 минути. Как се справяте чисто практически в тези 20 минути? Каква е разликата между това, което се случва в синхронна среда за 20 минути и това, което се случва в традиционна класна стая за 40 минути? В началото времето, поне на мен, не ми стигаше. Тези 20 минути са много по-наситени. Много повече неща се случват, отколкото в традиционната класна стая. Защото в час в училище ние имаме много странични, разсейващи моменти, които не уплътняват часа ни, докато тук нещата са концентрирани, съсредоточени са, без това да лишава децата от тяхната активност. Те са водещите, те са активните, те го изискват. Справяме се с тези 20 минути и мисля, че има възможности за всичко, както за обратна връзка,
така и за преподаване. Ние без да сме запознати изцяло и напълно с обърната класна стая, ние го правим. Ние го правим неволно, защото го изисква това време и тази електронна среда. Което е похвално за всички колеги, които наистина успяват в тези кратки часове да свършат основната част от работата си, за да могат и най-малките да вървят напред и да усвояват учебно съдържание, което е основата, базата както на началното, така на основното, така и на средното образование. Така че адмирации към всички начални учители, които полагат тези основи в електронна среда, такива каквито биха положили на място в класната стая. Присъединявам се и аз към адмирациите. Сега искам конкретно да ви попитам, ние казахме много неща, които са важни за работата, особено и с по-малки ученици. Нагледяването, непосредствения контакт, честата обратна връзка. Всичко това в електронна среда може да се случва и ако платформата, с която работим, ни го позволява чисто като инструменти и като функционалност. Кои за вас са най-важните инструменти и изисквания, на които трябва да отговаря една платформа, за да дава тези възможности за провеждане на качествено електронно обучение? Аз може би тук ще започна на първо място с нещо, без което за мен не можем, видеоконферентната връзка. Да. За да можем да се виждаме и чуваме с учениците, да се чувстваме, макар и на различни места, в едно споделено пространство. При мен децата са с включени камери. Видеоконферентната връзка се осъществява ежедневно, ежечасно. За визуализирането много важно според мен и споделянето на екраните. Както от страна на учителя, така и от страна на учениците. И те са се научили вече, моите деца, са се научили, споделят екран, показват какво са направили. За мен, разбира се, като човек, който гледа обучението в електронна среда от двете страни, като учител и като човек, който трябва да го направлява, развива, контролира, администрира, за мен най-важното нещо е една платформа да предлага изцяло 100% защитена електронна среда. Това означава, че за да може тази видеоконферентна връзка, за която говорим, да се случва спокойно, и учениците и родителите да нямат притеснението да се работи с включена камера, за мен това означава следното, че ползвателя на конкретна платформа, със сигурност ние като училище сме ползватели, трябва да имаме договор с фирмата, която предоставя тази услуга, и говорим за една защита във виртуалното пространство, която трябва да бъде 100%. Т.е. да има кой да отговаря за защитата на видеото, на участниците, на личните данни и така нататък. Аз съм категорично против използването на социални мрежи, на приложения или на безплатни приложения за видеоконферентна връзка, които не гарантират сигурността на виртуалното пространство. Ако има проблем, администратора, ръководителя, в каквато роля съм днес и аз трябва да зная към кого да се обърна за съдействие и зная, че някой защитава моите права във виртуалното пространство и правата на моите ученици. Техните видеа, снимки, записи, материали, лични данни. Това за мен е най-важното. Видеоконферентната връзка, съвременно онлайн обучение без възможност да има такава, въобще не можем да коментираме по никакъв начин. Тоест тя ни е базовото основание плюс защитата, което е необходимо на една добра платформа. Второто важно нещо като елемент на една платформа е това да може да интегрира децата в учебния процес. Въпросното споделяне на екран се оказа най-добрата практика от онлайн обучението последните месеци. Аз не смятам, че това трябва да продължи в този ход. Споделянето на екран е монологично изложение на учебно съдържание от страна на учителя. Но то не може да ни бъде база за провеждане на ефективно онлайн обучение.
Базата за такова е добрата функционалност на платформата. Платформата, която да дава равни възможности за преподаване на учители от различни степени и различни учебни предмети, с опциите, добавките, възможностите за визуализиране на учебно съдържание на бялата дъска и в същото време интеграция на работата на учениците в реално време. Не трябва да оставяме в обучението от разстояние в електронна среда учениците ни да бъдат само слушатели. Те трябва да са вътре в учебния процес, така както във време на учебен час в традиционна среда ние минаваме между чиновете, забелязваме кой пише, кой не пише, кой прави упражнението в тетрадката и така нататък. Това за мен е ключовия момент. Платформата трябва да дава възможност учениците реално и равнопоставено да участват в учебния процес чрез извършването на различни дейности, свързани с урока. Няма да има по-хубава платформа на света, която да може да интегрира всичко това в себе си. Абсолютна виртуална сигурност, стабилна, постоянна конферентна връзка и видеоархив и, разбира се, огромен набор от инструменти и функционалности, които дават възможност на учениците да пишат, да работят на бяла дъска, заедно и рамо до рамо с учителя, независимо, че са разделени от пространствено измерение. Колкото повече онлайн обучението се доближи до функционалността на традиционната класна стая, толкова повече нашето обучение ще бъде добро. Сега, след като казахме тези важни изисквания, на които трябва да отговарят платформите, нека минем и още една стъпка по-практически. Може ли да споделите конкретни успешни примери от вашата практика, конкретни дейности, които сте реализирали онлайн заедно с вашите ученици, които биха били полезни и за други колеги? Когато стартирахме иновацията за дистанционна форма на обучение и онлайн обучение в различни ситуации на ученици в различните форми на обучение, основната идея, заложена в проекта за иновации, той изтича през настоящата учебна година. Основната идея беше в няколко направления. Първо, разбира се, да извадим пълния учебен процес извън класната стая и да можем да съчетаваме, да можем да правим този образователен микс. Говоря най-вече за консултациите по предмети на ученици, които съобразно функционалността на една платформа, с която разполага училището, те могат да не се случват в присъствена форма. Те могат да се случват в електронна среда по графика, който утвърдил директора. Електронното обучение беше насочено предимно в тази посока. Консултациите по предмети, провеждането на онлайн родителски срещи, подпомагането на талантливи деца в различна форма на обучение от присъствената, подпомагането на деца, които по здравословни причини не могат да посещават училище повече от 30 дни, ученици, които са със семействата си в чужбина и не могат, късат връзката с българската образователна система. Това са дребни ключови ниши в българското образование, които някакси така последните години няма акцент върху необходимостта някой да даде възможности на деца в тези различни ситуации да не напускат българската образователна система, а да вървят успоредно и рамо до рамо с нея. Разбира се, онлайн обучението сме го прилагали в проектите и националните програми на Министерство на образованието. Говоря за проект Успех, говоря за Твоя час. Там е моя опит. Реално моите часове по тези два проекта в голямата си степен преминаваха в онлайн среда, което беше изключително приятно и удобно, защото моите групи по тези проекти бяха ученици от гимназиален етап. И за тях беше много лесно да свикнат, да се организират и да могат да работят по този начин и да го предпочитат. Години назад голяма част от заниманията в обучението по английски език, аз съм преподавател по английски език, преминаваха в такава среда и мога да се похваля изрично и категорично, че ние с тези ученици сме се готвили за сертификатни изпити по английски език. Говорим за нивата B2 и C1 и учениците, учейки по този начин, са взимали своите сертификати с прекрасни резултати. Опита назад във времето показва, че ние обучавахме и подпомагахме ученици талантливи ученици в самостоятелна форма на обучение.
които и по тяхно желание във връзка с таланта им в спорта не можеха да участват в присъствени занимания, но ние сме подпомагали тези деца с онлайн консултации. Във всеки един момент, съчетано с времето, свободно и полезно и техните родители. И реално училището има завършили ученици основно образование, които в 1 или в 2 години от прогимназиалния си етап са обучавани по този начин. Те завършиха успешно, с изключително добри резултати, взеха своите изпити за оформяне на годишна оценка и резултатите им от национални и външни оценявания също са изключително добри. Така че онлайн обучението има своята роля дори и само в тези направления, извън грипни ваканции, пандемични обстановки и така нататък. Коя е от целият този опит с различни типове обучаеми и в различни ситуации, коя е любимата ви история? Сега те по-скоро ситуациите са леко комични, особено когато се работи от дома. Аз съм в дома си, моите ученици в дома си. Винаги има такива древни ключови моменти, които забавляват аудиторията или поне мен. Имам един много сладък спомен с ученици в 11-ти клас, които работихме онлайн. И се оказва в една конкретна ситуация, че ние всички се готвим и решаваме едни ключови упражнения, но 2 от дамите, които се обучаваха и бяха в къщи по това време, защото извън учебните часове, почивните дни и ваканциите, ние всъщност не спирахме да работим. А онлайн обучението не търпи ваканции. То може да се случва и през тях. Така че имаше една коледна история, в която се оказа, че всички се обучаваме едновременно и правим упражнения, но всеки готви нещо за коледната трапеза. Разбира се, случиха се леки гафове, готварски, да речем, на фона на особено момичетата, с които работихме. Имаше ученици по това време в периода, в часа на обучението, които пътуваха към курорти, включваха се от телефон, участваха. Така че това разнообразие от възможности за връзка и леките комични елементи дават, разбира се, една усмивка в цялата тази ситуация. Имам опити с по-малки ученици. Реално от миналата учебна година преподавам английски език на ученици в 3-ти и в 4-ти клас. Но най-интересното при малките ученици, че те винаги се опитват на бялата дъска да творят. Независимо колко цветно, прекрасно, изключително добро упражнение съм сложила с картинки, което се отнася за възрастта им, те винаги добавят някакъв елемент. И да речем, когато преподаването се случва през Ведамо, там има изключително голям набор от фигурки и инструменти в менюто и реално те непрекъснато имплантират на бялата дъска камили, калинки, сменят картинки, коментират външния вид на рисунката на упражнението и така нататък, което ще споделя някой ден като кратко видео, което забавлява и усмихва деня при всички положения. Точно за това казах и преди малко, че малките трябва да са вътре в това и да им се дава възможност да създават такива неща, защото те свикват по този начин да работят. Те се чувстват участници и те го търсят. Докато по-големите много често избират пасивната роля и там вече е много трудно човек да ги закачи. Тоест по-големите ученици няма да ми сложат камила на дъската или калинка или сърчице или емотиконче, усмихнато човече. По-скоро те са на ръба на пасивната и активната роля, докато малките са активните. Малките са тези, които дават заявката по този начин, че искат да участват активно в този процес. И най-лесният начин за тях е да визуализират положително отношение с едно емотиконче усмихнато или сърчице, което за мен е най-голямата награда в един такъв урок, признавам си. Наистина, малките деца толкова искрено, толкова хубаво го правят. Те задължително прикрепват нещо, към което се отнася за учителя. Те го лично към мен отправят всичко това, което правят и всичко това, което искат да го видя и да ми благодарят по този начин. Точно това е активността. Да, ще получи в 11:30, получавам имейл, в който едно детенце имаха за задача да си направят календар до Коледа. За дните до Коледа. Ама невероятно нещо, като е написано, направено като кутийки под формата на елхичка и отдолу пише: госпожо Василядо,
първата кутийка е за вас. Ами да, ние сме щастливци, началните учители. Понеже питахте, нали, за весели моменти, ма те ни заливат с любовта си и то няма весел момент, то непрекъснато е весел момент при нас. Всичко е толкова различно и толкова... Няма две еднакви неща, които могат да ти предложат като любов тези малки деца. Няма две неща, които да се припокриват или да е видял, за да го направи. И наистина са много талантливи и много креативни, измислят невероятни неща, невероятни истории, много са сръчни и го правят. И те наистина го правят и в онлайн среда. И аз във връзка с това, което говорихме преди малко и което попитахте, какви инструменти, нали, използваме, освен платформите, разбира се, по същия начин, както и спомена госпожа Георгиева, излезнахме в онлайн обучение миналата година заради епидемичната обстановка и моите занимания по интереси включваха драматизация на приказка. Да, но в онлайн среда какво да направя? И започнах да търся възможности, варианти с нета, за да мога да намеря начин да си реализирам часовете в извънкласните заниманията по интереси. Попаднах на много инструменти и се спрях на Book Creator, който дава възможности за озвучени приказки. Идеята децата я поеха моментално. Виждаме на екрана работи на мои ученици. Сайта дава възможности децата да изпишат своята приказка, да качат свои намерени или направени снимки, картинки и да я озвучат, да прочетат изразително това, което са написали. Тази среда на обучение дава възможност за взаимодействие между деца и родители, за взаимна работа и едно от нещата, които децата са споделяли с мен е, че много им харесва онлайн обучението, защото имат възможност да включат родителите си в това, което правят. И това е един проект Линия на времето в средните векове на България. Единствено и само. Погледнете колко различни неща успяха да сътворят, като дори имаме и видеозапис на този проект. Това, което правех, за да могат децата наистина да видят своите работи, беше да качвам на сайта на класа различни техни дейности, различни техни творчески прояви, както на проекти, така и предизвикателствата, които с децата непрекъснато осъществявахме. Това е една от любимите им части, да, ето част от нещата, които имаха, предизвикателството да нарисуват на най-странното място от дома картина, тяхна картина. И както виждате, те са шкафчета, вратина шкафчета на стъкло, на огледала, в банята. Тези предизвикателства, които им пусках от време на време, бяха много важна част в техния живот, защото правиха неща, които самите те творяха, в същото време не изискваха някакво излизане навън или предварителна подготовка специална и бяха много щастливи и сега ги продължаваме. Един от процесите, който не прекъсна по време на онлайн обучението, това е издаването на вестника, който ние с моите третокласници тогава правихме. Минахме в онлайн обучение, но продължихме да го правим в електронен вариант просто. Децата продължиха да работят, да творят, измисляха най-различни новини, които са от нашото, от тогавашното им ежедневие, като информация за коронавируса, взеха интервю от директора на училището, писаха понеже вестникът ни е литературен вестник,
за прочетените книги. Във връзка с прочетените книги пък намерих един сайт, Padlet, в който всяко пък дете качваше прочетената си книга и всъщност един такъв читателски дневник направихме, в който да се включат всички деца и всички да видят кой какво е прочел. Една от най-големите ми, така мога да кажа, успешни практики, за да мога да мотивира малките деца за учене, това беше седмичният напредък, който правих и правя за тях. Включвах всяка седмица различни критерии, по които да ги оценявам, като наблягах на допълнителните дейности, на извънкласните дейности, на предизвикателствата, на активността на самите деца. И те и до ден днешен очакват, че в неделя на обяд аз ще пусна напредъка за изминалата седмица. Learning Apps използвам често, както аз, така и децата могат да създават учебни ресурси. Това са кръстословици, подреждане, групиране, най-различни задачи, поднесени по забавен начин. Нов сайт си открих наскоро. Това е Flipgrid. Това е достъпно видеодискусионно изживяване. Дава възможност всяко дете да запише себе си, как разказва, и го използвам много често, особено сега, когато възлагам творчески задачи по български език и литература. Сега всички знаем и за Envision, за Уча се, Академико. Използваме ги тези неща. Дори в началото използвахме уроците по телевизията, които излъчваше БНТ1, защото ние, учителите, също се учихме. Понеже ние казахме много за ползите от онлайн обучението, сега за финал искам да ви попитам, какви са за вас най-големите предизвикателства и как се опитвате да ги преодолявате, как успявате да ги преодолеете? От средата на миналата учебна година най-голямото предизвикателство това е да се уча, да търся, да не се отказвам, да се включвам в обучения и не на последно място да си призная, да променя нагласата на родителите, дори и на моите близки, на моите приятели, че дистанционното обучение е ефикасно. Това, което винаги се чува в един подобен разговор, е фактът, че колегите, независимо в какъв етап и степен преподават, са минали през този, ще го нарека, бърз и насилствен начин на самообучение, за да могат бързо да влязат в крак с изневиделица дошлите нови изисквания към тях през пролетта. Разбира се, трудни моменти имаха колегите в цялата страна. Те предизвикателствата започнаха през месец март, появяват се нови и интензитета на реализация и изпълнение на възможности и прилагането им не е спрял. Това, че колегите вече са обиграни и имат конкретен опит в преподаването в електронна среда, не означава, че няма предизвикателства. Напротив, те стават все по-големи и по-големи. Най-малкото от чистата емоционална необходимост на учителя той да бъде в клас с децата си. Няма по-незаменимо нещо от това. Но разбира се, с желанието всички да бъдем в класната стая и да бъдем заедно, и учители, и ученици, ние винаги трябва да си припомняме, че извън традицията на българското образование, въобще на обучението и методите на обучението в страната, ние все пак сме в 21 век. Предизвикателството е точно това.
да разберем, че училището се промени, българското училище се промени, българската образователна система се промени и тя никога няма да бъде същата, както преди пролетта на тази календарна година. Имала съм доста предизвикателства във връзка с желанието ми да покажа, да науча колегите, да ги запозная с възможностите на онлайн на обучението в годините назад. Изпитвала съм изключително много трудности при комуникацията на форуми, и то големи, с педагогически специалисти във връзка с видовете учебна среда. Във времето назад, връщайки се през 2018 година, когато бях най-активна в тази си роля, срещах доста неразбиращи лица, колеги и погледи, защо изобщо коментираме на един голям учителски форум тази тема. Дойде времето, в което това е нашата основна тема. Ако до сега колегите се дистанцираха и нямаха интерес към подобни дейности, напротив, в момента чисто качествената конкуренция между колеги от един етап или от един предмет за начина, по който работят онлайн, се случва. Не всяко обучение, в което се включва учител, добавя стойност към неговите умения. Напротив, понякога и доста често колегите изпитват разочарование от обучение, в което са участвали, защото то не им е дало нищо ново, не им е дало нов инструмент, не им е дало нова идея. Това е най-голямото предизвикателство. Да бъдем полезни като общност едни на други и да имаме общ регламент по начина, по който създаваме онлайн учебни ресурси. Най-лесно е да се ползва електронни учебник или електронно четимие. Тук благодарност към всички издателства, които предоставиха безплатен достъп до своите ресурси на всички колеги в страната и на учениците, разбира се. Това е изключително важно. Но за мен ключовия момент е учителя да може да създава качествен образователен продукт, който да представи на учениците си извън учебник. За мен е изключително важен регламента, по който се ползват тези ресурси. Винаги съм считала и смятала и прилагала в практиката си екипната работа в тази посока. Тоест, ако някой създаде образователен продукт или ресурс, той преди да бъде предоставен за общо ползване между тях или представен на учениците, да бъде съгласуван с всичките колеги по предмет. Тоест, той да бъде вътрешно одобрен за ползване, добавен, усъвременен или леко променен, за да бъде достъпен за ползване от всички колеги. Това за мен е най-голямото предизвикателство. Първото ниво, първата стълбица я качихме. Всички ползваме платформи, всички знаем основни базови принципи как да работим, но българското образование наистина е на следващото си ниво. Тоест, ние трябва да дигнем и втория крак, за да стъпим на следващото стъпало. Да знаем, че ние самите можем да създаваме ресурси, такива каквито са необходими за нас като учители и да можем да ги споделяме с децата и защо пък не с колеги. Това е за мен предизвикателство. Не е вече представяне на необходимостта от онлайн обучението. Всички вече знаят, че то може да се случва и има своето ниво на ефективност, оценено от различна гледна точка по различен начин. Нека да качим, нека да приемем предизвикателството, да стъпим на следващо ниво. Дори в рамките на училището. Всяко училище има предметници, учители по предмети, поне 2-3, които могат да създават ключови учебни ресурси, в екип да ги работят, да ги одобряват и след това да могат те да са споделени дори и между тях. Не говорим за национално споделяне. Министерството на образованието създаде тази възможност. Учителите могат да споделят свои материали онлайн и те да бъдат ползвани безплатно от други колеги. Въпросът е вътре в училище. Доброто образование започва от всяко едно училище. То не се решава отгоре надолу, то започва отдолу нагоре. Добрата организация във всяко едно училище дава все по-добра картинка, дава споделен опит и помага на цялата образователна система да се променя в добра посока. Това, което споменахме, че примерно през 2018 година учителите въобще се питали защо трябва да обсъждаме онлайн обучението. В момента казахме, че то вече е реалност за всички. Въпреки това все още има немалък брой колеги, които не смятат, че
това е ефективна форма. Може би защото имат нужда от допълнителна професионална квалификация, може би защото имат нужда да се качат на това второ ниво, за което говорим. Лично вие какво бихте казали на тези колеги? Кои са вашите 3 важни съвета, за да не се притесняват да преподават онлайн и да не възприемат онлайн преподаването като нещо, което е противник на традиционното взаимодействие, а да го възприемат като помощник? Съвета ми към колегите, които имат резерви, аз също имам резерви. Моите резерви не са от гледна точка на технологията, която ползваме. Моите резерви са от гледна точка на нагласата на всеки един индивидуален учител, това нещо да го приеме не като задължение, а като възможност да помага на своите ученици. И винаги съм казвала, такова беше и мотото, може би това ще са и моите и финални думи, на иновацията, която предложихме преди години. Именно, че образованието, онлайн обучението не може да бъде панацея за образованието ни, но винаги може да подпомага, да дава възможност за разширяване на знания и умения на ключови ниши в образованието, които не получават достатъчно подкрепа. Изброих възможностите и посоките, в които сме работили в училище, на талантливите деца, децата с здравословни проблеми, децата, които са трайно установени със семействата си в чужбина. Това са малки ниши, но това са наши български деца, наши български ученици и нашата система по този начин трябва да им даде възможност те да бъдат част от нея. В никакъв случай онлайн обучението лично за мен не е масовото обучение. То може да се ползва в ситуации на кризи, както обичам да казвам, когато едно общество е в криза, независимо тя дали е морална или е здравословна, то винаги се обляга на своите учители. Ние в момента правим същото. И както през пролетта, така и сега през тези есенни дни и месеци, в които ние сме онлайн, погледа на българското общество и разговорите и дискусиите винаги да са насочени към онлайн обучението. Моя съвет е да оставят учителите да си вършат работата, всички свързани с образованието, да намерим начин да подпомагаме този процес, да даваме възможност за избор на платформи, на варианти, едни реални истински обучения. Чисто дигиталните умения на съвременния учител трябва, поне според мен, да изравняват или да надвишават дигиталните умения на своите ученици. Защото ако нашите ученици в училище с така наречените digital native, т.е. цял живот ползват устройства, за нас от средното и по-старото учителско поколение това не е така. И моята фраза, която върви с годините и с желанието ми онлайн обучението да е реалност и дистанционната форма на обучение в крайна сметка най-накрая да стане част от ефективния процес в училище. И моят единствен съвет към колегите учители е това, което винаги съм казвала, че в 21 век учителят не може да остане аналогов в дигиталния свят на своите ученици. Винаги учителят трябва да е по-подготвен, по-знаещ, по-можещ и по този начин да носи авторитета със себе си пред своите ученици и родителите им. Така че, колеги, не оставайте аналогови. Това е 21 век. Обществената ситуация и бъдещето изискват от нас и винаги ще изискват ние най-бързо да реализираме промените в обществото, от които то се нуждае винаги, крайно, бързо и незабавно. Ние сме носителите на иновациите, на новаторството, на новите норми на обществото. Ние сме хората, които възпитаваме, които даваме етиката и морала в обществото ни, общуването, знанията и уменията. Затова тежестта винаги ще е върху нас. Нека да я носим със знания, с умения и с гордост. Чудесен призив, наистина да не оставаме аналогови в дигиталния свят на 21 век. Госпожо Василиадо, какви са вашите 3 съвета, които бихте дали на колегите, които все още имат резерви? И моите съвети се припокриват с тези на госпожа Георгиева, защото може би действително
учителят е главният фактор в образованието. Това, което каза госпожа Георгиева, ние сме тези. Ние сме важните, ние сме тези, които ще изнесем всичко на гърба си и да не се страхуваме, защото това, което сме правили досега в класната стая, всичко това можем да го направим и в едно онлайн обучение, разбира се, с подходящите практически реални обучения, от които имаме нужда. И както обичам да казвам винаги, дори като заключение, че ако следваме детето, така както правим в класната стая, ние сме на прав път. Аз мисля, че приключваме днешния разговор с едни наистина силни послания. Също така този разговор остава и отворен. Тепърва ще продължава да се води и да се развива. Искам да ви благодаря много за това, че се включихте, за това, че споделихте своя опит, своето виждане върху онлайн обучението. Вярвам, че сме били много полезни и за други колеги. И оставаме с идеята да продължим и в други наши срещи темите, свързани с онлайн обучението и възможностите, които ни дава.